Здравейте и добре дошли отново в моят YouTube канал. Това видео ще бъде посветено на нос Калиакра и за съжаление ще трябва да бъде на voiceover, тъй като времето беше доста лошо. Калиакра е дълъг и тесен нос на българското Северно Черноморие в най-югоизточната част на Добруджанското плато. Намира се близо до селата Българево и Свети Никола, на 12 км от Каварна и на 60 км от Варна. Носът е на 2 км навътре в морето и наподобява на полуостров, представлява природен и археологически резерват и един от 100 национални туристически обекта. Има музей, ресторант, морски фар, морската радиолокационна станция, метеорологична станция и Параклис. Нос Калиакра е скалист полуостров, издаден навътре в морето. Той отдалеч привлича погледа на туристите със своя особен силует. По него има много природни пещери, приличащи на стаи. От последната стая в скалата се открива сводест прозорец над шеметна пропаст, в която вълните на Черно море с шумен плясък се разбиват. На тази част е наречена вратата на 40-те моми. Със сигурност не е от най-впечатляващите. Това гледката е уникална. Легендата за произхода на това име гласи, че по време на османското нашествие нападателите успели да завладеят крайморските селища. Взели в плен 40 девойки. Избрали най-красивите, които срещнали. Отвели пленичките на връх нос Калиакра и ги затворили в последната пещера. Най-смелата от тях им разкрила пътя, чрез който да спасят честта си, като посочила прозореца и казала: "Натам е спасението, натам морето ще ни прибере." Решили, за да не се откаже някоя от тях, да заплетат косите си на плитки една за друга. В средата била най-смелата и най-красивата девойка. Тя направила крачка към прозореца и две редици като крила трепнали от двете й страни. Паднали 40-те девойки в морето и загинали в аленеещите се от залеза води, като запазили чисто своето име и моминската чест. Тук се е развила най-голямата морска битка – руската ескадра, водена от контра-адмирал Ушаков, разбива турската армада и с тази победа завършва руско-турската война от 1787 до 1791 година. Кръвта на защитниците на крепостта се пропила в скалите и затова те са пурпурно-червен цвят. Втората легенда за нос Калиакра е свързана с Свети Никола, покровителят на моряците. Светецът бягал от турците и Бог удължавал земята под краката му, за да успее да избяга. Така се е образувал носът. В крайна сметка той е бил заловен и убит. Сега там има изграден Параклис, реставриран през 1993 година, символиращ гроба му. Приятели, това беше всичко. Надявам се фактите, които споделих за това красиво място, да са ви заинтригували. Ако харесваш това, което правя, се абонирай за канала ми. Чао и до скоро!